Здравейте хора, днес ще играем на Murder Mystery 2, където се разказва за убийство, където има 3 роли. Innocent, мисля, че така се произнася, шериф и Murder. Шерифа трябва да убие всички и да не бъде застрелян от шерифа. Шерифът, нали, както разбрахте, не трябва да умира и трябва да застреля Мърдъра и Innocent. Да, тук мисля, че така се произнася. Трябва да се пази от Мърдъра, да не умира. И да взима, ако примерно шериф е умрял, да му вземе пистолета, за да убие Мърдъра. Това ми е обяснението. И да ви кажа, че ако искате да трейдвате с мене, да си разменяме оръжия, имам Shadow и ми пишете в коментарите. Да. И си пишете юзернейм, за да името, все пак, за да може да трейдваме, да станем приятели и да трейдваме. Защото така се развиват нещата, нали? Добре, шерифа не трябва да ми се трейдваме. Ох, добре. Добре, трябва да се подмерим. Бягай. Добре, тук ще чакам долу. Опа. Тук няма да има някой. Супер. Тук да се скрия. Добре, Виктори. Добре, трябва да се. Добре. Хиро, това е било. Снейк 03. Добре. Поне ни спаси от всичките. Сега ще пробвам да трейдвам с... Нека видим. Айсвинг не си заслужава. Добре. Те рундове изобщо мисля, че няма да мога да бъда Мърдър или шериф. Но... Кой е казал? Добре, няма да се крия, сега просто ще се открия. Окей, виждам го. Трябва да... Ох, ама той седи тук и... Кемпи. Що? Да, аз умрях, разбира се. Що шерифа не си върши работата. Той седи и чака да мине през вратата и да го застреля. Добре, нека видим профила му. Добре. Има тази профил, с която трейдва. Добре.
Този майс. Добре, нека да спектираме. Добре. Странно, че дори не се пробват да се убият. Окей, Murderers. Явно спечели. Явно този е доста добър, защото уби всички, а пък и ни спаси. Така че може да е добър. Избирам по-голямата карта, разбира се. За да имаме повече пространство. Така, нека да 15% и иносент. Мисля, че пак се произнесе така. Окей, явно умря. Добре, явно и за... Явно малка част, извинявайте. Може да играе братовчет ми, който може да се абонирате за него, да е упомел. Ама ако не искате, не. Защото аз не искам да карам никой за това. Така че, както решите. Само ви казвам. Той се казва да е упомел. Да. Нека да видим. Тази дали си включват редовете. Да. Този какво има? Има голос. Тази. Да, тази. Този. Погледа. Тази. Добре. Критично беше положението. Добре, искам все пак. Вече ви го представих, но да му чуете гласа. Мисля, че го знаете. Аз съм Део Помело. Да, казах, че може да се абонирате за него. Не ви карам, но ако искате, все пак. Не искам да карам никого, не съм ви шеф, разбира се. И той ще участва за видеото. Само трябва да взема зарядната на лаптопа. Да. О, пак. Хо-хо-хо. Готови сме да убиваме. Трябва да... Аз съм си купил за нинджа. Все пак, когато няма никакъв човек, никакви... Да не се чуват звуците. Да, ето го тук. Сега убивам те. Ау! Да. Малко ме страх от тебе. Сега.
Аз съм нормален човек, който има нож и убива. Това е нормално дело. Да, много нормално. Да, това е нормално. Нормално. Добре. Искаш ли да пусна на вентилатора? Не. Добре. Добре, сега влизам навътре, ти умираш. Не убивай никой. Искам този да го видя. Боби, аз пускам вентилатора. Така че не знам дали се чува. Не, аз го пускам вентилатора. Не го пи. Але, много съм пусна. Айде, умри. Оставих някъде личката и не мога да я намеря сам. Може би е в другата стая. Добре, явно не струвам другата като стая, мърдър. Тя била по това. Поне съм имал късмет да ми се падне. Просто си имал късмет. Да, имал съм късмет. 15%. Кой? Добре, Shadow за... Оу. Ох, много съм. Не, Ключа. За това. Където се включва издаката. Ще я запусна това, където се зарежда. Не знам, Shadow за Ghost. Мисля, харесва ми повече Ghost. На мен не ми пука толкова много за цените. На мен ми пука за как изглеждат и такива. Не знам защо. Наистина И не може да знам. направим ролплей поредица. Да, казваме го. Ролплей поредица. В Royal Hike, защото има много училища. Не, в Royal Hike не е точно. Може да... В Да, Блоксбърг. Блоксбърг. Да, в Блоксбърг може да започне. Защо? Блоксбърг не я харесвам. Тя брокерът е по-добра от Блоксбърг. Човек изоб. Ох, добре. Аз може би ще играя Блоксбърг в дните. Защото аз си бях доста Те да пишат дали искаме да правим. Да. Винаги зрителите казват. Разбира се. Защото наистина е много важно зрителите да кажат. Защото ако ние искаме нещо, Те трябва да кажат дали го искат. да. Защото ако примерно вие не искате да играем на нещо, Ние ще го играем. ние няма да го играем. Извинявай. Добре, нека да видим. Имам Christmas ефект. Окей. Уф, купил съм си тези двете. Явно 5% шанс да ми се падне мърдър или шериф може, но пише мърдър само. Да, нищо почти не ми се падна. Вие току-що сте започнали да игра. Да. Има ли как да излезеш за малко от играта и да се заглушиш? Чува ли се? Добре, сега аз съм повече по трейдовете, разбира се, що пък не. Нека да търсим ножа и да търсим и пари, разбира се. Какъв нож бе? Добре, сега и аз се включвам. Няма да си в рунда, разбира се.
Аз винаги не съм разбирал какво е. Какво има вътре в това? Мляко? Какво? Мляко. Да. Мляко. Кой е отишъл за мляко? Никой. Ох, Меси. Фен на Меси ме победи. Само Роналдо. Не спорим. Не играе. Добре. Меси е до мене. Значи, Т1 Б-Б-Бан. Дори не. Да. И едно. Да? О, 10% шанс. Вау. Аз колко процента? Не знам, трябва да видиш. Вау, нищо съм. Това е странно. И аз съм минус. Опа. Що съм си пуснал камерата? Добре, аз съм мърдър. Може да си. Кой каза? Ела да видиш. Видях, че Рифа сега ще се правя на мърдъра и ще го следвам само. Ще убие. Той ще. Да. Айде! Казах ли ти? Най-накрая. Най-накрая и то да умре. Сега трябва някой да вземе оръжието. Мога ли да си виждал някъде 4 топки? Не. Защото ми трябва. Абе има някакъв където. На мен ми трябват само 2. На мен ми трябва 4, за да стана 200. Ето намерих още. Намерих, да, точно 4 намерих. О, вече имам точно 200. Кой още харесва Уенсдей, бе, човек? И аз. Не знам, нямам никакъв против на сериала, но не мина ли модата на него? Да, бе, аз така. Добре, този Лунус 100 до на 2 ми харесва как изглежда. Добре. Фен е на Меси. Аз. Лео Меси. И двамата са добри. Роналдо и Меси. На мен ми харесват и двамата наистина сега. Ти казвам. Аз преди бях 50, ама сега съм 51, на 50, на 49. За Роналдо. А ти колко процента даваш на Роналдо? От 1 на 100. 50 на 50. На всичките. Мисля, че видях мъртвелите. Има двама така, дето не ги знам кои са. Трима. Може да видиш колко хора сме в рунда. И виж кой е мърдър, ако можеш. Добре, и сега ще видя. Защото има някакъв където... Да. Видях. Този, който ти... Този, който ме уби. Да. Този, който му казах, че изглежда яко. Почнахме. Супер. А винаги като спре рунда. Защо? Винаги като спре рунда, спирам вентилатора и винаги като почне рунда, опускам. Защо?
А? Окей. Добре, нека да поиграем. Шериф. Иносент. А не е ли малко тъпо да си казваме? Не знам. Не се Кажи ми, ако видиш мъртва. Кажи ми, ако умреш. И то някакъв пише Иносент. Не им вярвай. Добре, значи. Може да казват истината, може да... Вземи пистолет. То седи на едно място и кемпинг. Как да го вземеш? Умрях точно. Убий го, бързо, метна ножка. Не мога, той е спам джумпър. Бай-бай за мен. Бай за него. Ара, бързо. Човек, не струвам. Той аз ти струва. Умрях. Убий го. Айде, мачкаш. Добре, хора. Благодаря, че останахте до края. Не бе, нали казва още един номер? Те минаха ли? Благодаря, че гледахте до край. Още един път ви го казвам. Само ако искате, може да се абонирате за канала на братовчет ми. Дел Помел на български. Благодаря за гледането. Бай-бай.